Здравейте, YouTube! Готов съм с портата. Направих нещо като тунел към портата. Нека да ви покажа от другата страна, само секунда. Ето е от другата страна портата. Как изглежда, мисля, че стана много добре за сега. Мисля по план да я продължим наляво. После ще ви покажа и как и каква е идеята. От дясната страна реших какво да правя. Само да отида там. Този склад ще му пробия стената. Тя по принцип беше запечатана, тази част тук, единствено за продължението. В смисъл такъв, по принцип е планирано тази стеничка малката да бъде бутната и продължение напред. А пък тук мисля да имам една wheat farm за правене на хляб. Ще бъде много добре според мен. Доста би се фармил тук от нея. Нека да отида да спя след малко и сега ще дойда. Така. Тези яйца, ето тези яйца, които са тук в инвентарито, бяха от фермата ми за кокошки. По принцип имах тук една малка фермичка, както виждате. Ето тук дърта още не е озеленен, наскоро я сринах. Идеята беше много кокошки на едно място, които снасят много яйца, явно. Виждате, че са супер много кокошките. В смисъл яйцата. Но нещо не се получи при готвенето на кокошките. И получавах само яйца, като цяло. С това нека бързо се оттървем от тези яйца. 16 яйца, само едно се роди. Добре, логика. Желязна работа. Нека да ви обясня и плана по принцип какъв трябва да е. Другият план да е. What is it good for? Absolutely nothing. Whoa. Good God, yo. Не знам дали ще мога да ви обясна точно разположението на сградата, която мисля да е тук. Само да ви покажа. Тук е предната част, която сочи към базата, част от стената, нали? Тази тук има вратичка с тунел, който води към тази голямата порта. Те двете са свързани, на практика това са като две стени, свързани с тунел. От двете страни тук и тук имат два хълма, като този е по-голям и този е по-широк, бих казал, а този по-висок хълм. Но и при двата има такива образования, като дупки или не знам, като какви са. Идеята е тук на този хълм да се махне гората. Знаете ли, изчакайте, ще махна гората и ще седим след малко. To the hunger! To the hunger taker, motherfucker! И така, почистих хълма. И направих една малка кула, за да мога малко по-нагледно да ви покажа как мисля да станат работите. Като цяло, тук ще има кула, по-голяма естествено, или по-точно до нея. Една ето тук и двете ще ги свържа с мост. Тази част от хълма, която е зад тях, можете да я видите от тук. Кулата едната ще е там, другата тук. И имаме това място от хълма, което цялото място ще бъде запълнено
с една платформа, бих казал, която ще свършва до тук. Ето така. От лявата част тук ще има стълби за нататъка, а от дясната за нататъка. А тук не знам, не съм сигурен, ще измисля какво да стане с тази част. Но тук в центъра ще има едно много голямо дърво, затова трябва да намеря едно джунгла, да отсека едно дърво и да построя глупости, да си направя едно от тези големите джунгъл дървета и мисля, че стане много брутално. Може би тук в двата края да има по едно друго дърво, пак от джунгъл, обаче да е не голямо, а единично. Не знам, ще го измисля, но за това дърво тук в центъра съм решил. А тук не знам как ще стане. Ще го измислям после. Обаче има и друг проблем, че ще трябва да измислим как да свържем портата с тази конструкция тук, която ще е на този хълм, и с конструкцията на този хълм, която ще е следната. Тук има една малка дървена стеничка, която ще бутнем. Ще изкопаем един тунел към този кратер. А този кратер ще го използваме за нашата Wheat Farm. За сега, само да погледна, нямам нищо. Ще си оставя материалите тук. Имаме един чест. Някъде тук беше честа. Няма значение, ще си оставя един чест тук и ще го напълня с материали, след което ще отида в мината и ще си взема доста камък, защото ще ни трябва този камък. И ще се върна след малко, след като съм събрал материалите и съм начертал базисните линии на сградата. Добре, ще се върнем след малко. Нека да почнем да мерим. Първо ни трябва начало. Ето го началото. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 37. Мисля, че ми е достатъчно, но да смъкнем още. 38, 39, 40, 41, 41, 41, да не го забравя. И така, ето, събрахме материала, ето там е честа ми. Маркирахме, бих казал, 80% от сградата. Ето, вижте, стана една като полукръг. Половината на кръга. Ето тук му е диаметъра. Тази издатина, тя е широка 41 квадратчета. Използвах интернет сайт, за да направя този кръг, тази форма. Просто въвеждаш параметрите там и всичко е тип-топ. Другото, което е, стените са готови начертани. Сега остана само да вдигнем стените, да изравним мястото. Понеже тук имам почти готово заравнено, мисля, ето тук само да ви покажа. Ето тук това място да го запълня, защото като че ли няма да ми трябва за абсолютно нищо, или може и да ми потрябва да си туря тук Enchanting Table, едно друго, затова ще го оставя за сега. И мисля, ето тук, както е ковчега, да смъкна едни стълби до тук, тук да има платформа, ето така, и тук да има едно празно място, където ще ми е Enchanting Table.
До сега съм правил, нали, Enchanting Table, но съм забравил как става и ще ми трябва малко време да се досетя или да проверя в интернет, няма значение, ще го направим. Но за тази цел, за да стане сградата прилично, първо мисля да направим тази половина тук до този маркер. Сложил съм го да си маркирам къде ми е полукръга. И без проблем тук мога да сложа даже две такива големи дървета още. Да ги направим 3. Опа, свечерядости, ще се върна след малко. Здравейте, вече съм до голяма степен готов с структурата, по-точно с основите. Другото вече е подробности. Загладих тази част, построих малко дървета, смисъл отгледах. Тук за тези дървета отново доста време ми отне да разбера къде има джунгъл. Джунгла, нали? Мисля, че беше някъде в ето тази или в ето тук. Да, сетих се. Ето тук направо. Доста направо има една джунгла. А пък до джунглата имаше две такива дървета, не знам защо. Отсяках ги и ги развадих. Тук, както беше по план, направих една кула. За момента до нея не може да се стига, но смисъл догоре. Но мисля да пробия тук кулата за една малка вратичка и да може да се стига догоре, но това ще го направя по-късно. До тази кула правя още една. Тази кула ще издигна също толкова висока като тая, може би ще ги свържа с мост. Ще видя как ще го измисля. Тук кулата и стената трябва да ги съединя по някакъв начин. Ще видя как. Ето как става и стълбите, за които ви казах. Тази част е напълно готова, без кулата като изключим. Тук ще има две коли такива. Мисля и от тази страна да има по две такива коли. Нека скачим горе. Само че от тази страна знаете ли, нямаше как да ви покажа от тук отгоре двете коли как стават и разположението им горе-долу, зато и дойдох тук. Ето ги, едната. Другата е почти готова. Направих една грешка с едно купче по-нависоко и я направих тая кула и ще стане малко по-висока от другата, но няма проблем, сега не ми се занимава да оправям грешките. Нека се качим тук горе и да ви покажа какво съм направил. Секунда. Така, ето. Виждате, колото все още се строи. Само си го представете, тук две коли и тук две коли. Тук направих нещо като малка горичка. Но тук на самия хълм не съм правил почти нищо, защото първо трябва да направя самата ограда. Ето я. Ето за тази говоря. Трябва първо да маркирам докъде ще стига. Мисля, както тук има като полусфера, да има и тук една полусфера, пак отново с 41 толкова да, 41 ширина. Ще трябва да се очисти малко от тази кора, няма значение. Ще се върна, когато направя самата стена и маркирам местоположението на кулите. Добре, сега се връщам.
Да се махне той само. Махна се. Тей. Подскочих. Започваме. И така заравних мястото. Мисля, че част от стената ми влиза в сградата. Ще трябва да я срина. Трябва само да дооправя стените. Смисъл да им направя декорациите, като на тази кула тук. От тази страна цялата трябва да стане. След това трябва да направя тази кула и да направя две кули там. И с това основата на сградата приключва. И вече започвам да строя това тук. Мисля, че... Само секунда. Мисля, че горе-долу ще стане като един замък. И би било много брутално. Междувременно тук се отказах да има голямо дърво, по проста причина, че ще ми трябва наистина много дърво, за да го направя бая голямо. Само да покажа. Ето тук както е кулата, мисля по-скоро от нея, от тук насам, да направя една стеничка е така, а пък това място мисля да го използвам за нещо друго, тук може да не го направя, не знам, ще видим. Но за сега да си направя двете кули тук и двете кули там, да декорирам цялата стена, да си оправя тези двете кули, защото не ми харесват както са сега. Да махна това и ще се видим следващия път на абсолютно същото място. Чао, чао!